Ако бъде избран за президент на републиката, ще уволня министър-председателя Бойко Борисов, защото това иска огромната част от българския народ в нарушение на Конституцията и управлява против интересите на българските граждани. Ако спечелим президентските избори, със същата тази ножичка ще отрежем мандата на ГЕРБ, ще освободим България и ще я проведем чрез нова Конституция. С нова Конституция, за която настоява РЗС, бихме могли да изградим тези контролни механизми, които да създадат възможности за широко участие на хората чрез референдуми в решаването на жизнено важните въпроси за нацията. И аз заставам за тази идея. Държавата е абдикирала от своите функции и както виждате тези полицаи, които всяка вечер именно на тази катедрала оставят травестити да проституират, същите тези полицаи бият българите, когато се прави протест. Полицайци тръгнаха да бият всички протестиращи, включително биеха 16 годишни деца. Това, което се случва в момента е в резултат на 20 години сбъркана политика на всяко едно правителство. И по принцип тази ситуация няма как да бъде променена, освен ако държавата не си вземе своите функции в своите ръце. Бият българите, когато протестират за своите собствени права и когато те са им нарушени. Син автобус, микробус с брадви с колове. Аз смятам, че шефа на полицията, както и Цветан Цветанов и всички отговорни лица в МВР трябва незабавно да си подадат своите оставки. Уважаеми дами и господа, ред, законност и справедливост с ясен и отчетлив глас казва, че наш основен опонент е групировката ГЕРБ, водена от Бойко Борисов, и ние искаме на всяка цена тази групировка да бъде уволнена. Ние сме в състояние единствени да предложиме конкретен план за изход от кризата и за стабилизиране на държавата. Виждате държавата на къде отива, в ръцете на мошеници тя се подбива, от чужди интереси разкъсвана умира, натиска отвънка никога не спира. Виждате държавата на къде отива, в ръцете на мошеници тя се подбива, от чужди интереси разкъсвана умира, натиска отвънка никога не спира. Искам да разкажа пред цялата държава драмата, която всеки преживява. Цената на хляба и скъпия ток заляха ни държавата в кризисен поток. Лъжа политици с празни обещания, нека си отидат с вечни пожелания. Искам да отметна техните деяния, продадоха на части цялата България. Виждате държавата на къде отива, в ръцете на мошеници тя се побива, от чужди интереси разкъсвана умира, натиска отвънка никога не спира. Виждате държавата на къде отива, в ръцете на мошеници тя се побива, от чужди интереси разкъсвана умира, натиска отвънка никога не спира.
Виждате държавата на къде отива, в ръцете на мошенници тя се подвива. От чужди интереси разкъсвана умира, натиска отвънка никога не спира. Изстрадани тормози, инфлация голяма, програма с кодовото име на измама. Българският износ не спира да се внася. До кога това народа ще понася? Още ли им вярвате, че трябва да продават? Нищичко в държавата не трябва да остават. Само пенсионерите тук ще остават, младите навънка ще се заминават. Искам да спечеля българския глас, малко да поема политическата власт. Ще видите как всички ще си дойде в час, всички отвънка ще се върнат у нас. Виждате държавата на къде отива, в ръцете на мошенници тя се подива. От чужди интереси разкъсвана умира, натиска отвънка никога не спира. Виждате държавата на къде отива, в ръцете на мошенници тя се подива. От чужди интереси разкъсвана умира, натиска отвънка никога не спира. Виждате държавата на къде отива, в ръцете на мошенници тя се подива. От чужди интереси разкъсвана умира, натиска отвънка никога не спира. Никога не спира.